И да, хора, ето каква ми беше идеята. Girl Garden. Реших да си зареда Roblox и да видиме нали ще мога да направя това също. Като цяло изгледал го малко, 11 минути го изгледах и се справя този човек като цяло сега много добре. И отново ще повторя това всичко, като той го прави като цяло. Затова нека си зарем Roblox. Както виждате, не е гадно, просто аз като влеза в Roblox, знаете какво, натискам да играя на Girl Garden и всъщност където и да го натискам, не ми става да влеза в нито една игра. Затова реших да си зареда Roblox пак. Затова да инсталирам го и след това чакаме да се зареди. Просто отиваме до тук и на търсачката пиша малко. Това пише просто и да. Чакаме да се го зареди, а сега от мене няколко секунди ще стане той бързо. Чао. Нямах предвид чао. Все пак още не сме приключили, но докато се инсталира, оставете лайк на това видео. Имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Готови ли сте? Сега чакаме. Добре, хора. Сега се правя акаунта и ще видите как си го правя. И хора, готови сме с новия ми акаунт. Сега първо нека да си направим скин, защото вижте, че този много е грозен. Затова нека да почваме. Пин, жипитато, пампу, патапалапо, жипитипу, тапитато.
И здравейте хора, отново в клипа ми. Чао.